și vezi, ce dai cu cine. La cum povers cu gonce 2 gimnazii toți. Така казвам, времето за намиране на кликана е основното при крайното класиране. Може да има 10 кучета с еднакъв резултат. Времето за намиране на кликана, което ще се застича от началото на свирката. Колегата Васко Терзийски, аз се казвам Костадин Вранчев, председател съм на Ловно-рибарско дружество, сдружение на това дружинка село Баня. И съм основател на клуб Българско гонче, заедно с Митьо Точев, той не може да присъства. Двамата ще бъдат, днеска ще съдим кучетата. Изстрел! Значи, вас не вижда никакъв проблем. Изстрел! Ah!
Уважаеми колеги, дойде и края на днешния дългоочакван ден. Искам най-напред да благодаря на всичките за изключителната дисциплина, която всички спазвахте, за да протече състезанието гладко и без всякакви проблеми. От моя гледна точка и от опита, който го имам, мога да ви кажа, че днеска беше едно прекрасно, много силно състезание. Изключително нови хора. 99% от хората бяха нови, които не съм ги виждал никога тук на гатера. Кучетата ви са много добре подготвени и тези, които се класираха, тези, които не се класираха, класираха единствено заради правилника и заради времето. Но няма да се притеснявате, кучетата ви са в много добра кондиция и много добро състояние. Развивайте ги и така. В крайна сметка, времето и показателите на кучето са следните. На шесто място. Куче Боян. Всичко е мокро. Петър Танев. Това е записано Панев за това. Извинявам се. Танев. Това е шесто място, получаваш колега. Диплома. А, ти си бос. Бос. Долу кучето като лай в реката, какво да прави? Пето място. Румен Фидалов, Фидалов с куче Мурат. Чай да караме кучето. Искам да ви кажа, че всички кучета са с максимален брой точки и както в началото ви казах, времето е определящо за класирането в момента. Ще направим обща снимка. Четвърто място. Иван Воденичаров от село Бъта. С куче Рита. Добре, Иванка. И сега призьорите. На трето място Анастас Караджов. Браво! Куче. Кучето е Арчи. Второ място. Хири Такълчев. Браво! Куче. Кучето е Ласи. Да, само че вие имате вече и една ето за третото място. Ето за втората. И шампиона на днешната изложба, според показателите, Кемал Галибов с куче Хера. Браво! Получава купата, дали ще може да държи, вие получавате и по един чувал с сега. Обърни се към камерата. Камерата на Тафан. Дай. Е, ставам до чувалята, колега. Тасо. Така, колеги, това е пластирането според резултатите, които са показали вашите любимци. Пожелавам на всичко най-вече здраве и предстоящия ловен сезон, много ловни успехи и на слука ловът продължава винаги.